Право напреде. Право напреде. Вратата, която не е вдясно. Там отиваме. Смело напред. Ей тука. Като не го приема, поръчно земята. Давай. Давай. Продължавай. Който няма баркод на земята, защото няма как да провери без баркод. Който не му харесва, давайте ръча. Не всичките минават, за съжаление. Следващото. Който не стане, не се получава на земята. Хайде. Имаме много неща, които трябва да преминат. Да, просто няма да станат и така. Чакай сега. Падали 2 лева, чиска за дарение, искаме дарение. Потвърждаваме дарението и ни правим бележката. И така е 2 лева. Айде следващите им продължаваме. Така, давай бележката. Общо от пластмасови бутилки изкарахме 8 по 2. Това означава почти 16 лева. От кенчета изкарахме малко повече, тъй като бяха много повече от чувалчетата. 10 и още 10 по 2 лева. Това означава 20 по 40 лева общо, плюс още лев и 20, лев 40, лев и 50. Значи 40 и лев и 50, 41,50 и още общо става 56 лева. Някаква стотинка. Много готино. И това само за един път. Много добре. Браво!